опитваме на XS. Ляв, десен и вече си отнесен. Ебаваше се с нас и беше намерен обесен. Оставаме те потресен, не се прави на интересен. Че зъбите ти ще падат като листата на есен. Кой е там? Секта и мера. Ти чукаш по вратата, шот заключен си в килера. Ядемите за вечера, зареден е револвера. Искаш олдскул, над ти рап под камената ера. Внимание, ще стрелям, всички да залягат. Дори бронирани жилетки тука не помагат. Всички бягат, изтока и запада нападат. Ебаваш се и лицето ти посреща камък. Чакай малко, мойка, траката й побърква. Видях майка ти да твърква в православната църква, на който както му дърва. Среден за критика, тях бомбабче и без БГ нема никак. Качай, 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 смъртоносна комбинация. Качай, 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 смъртоносна комбинация. Смъртоносна комбинация.